И аз помагах на тати. Се загасила, защото Искам да гледам. искам да викам, защото ми боли гърло. Не искате да веднага се взима нещо, Катя. Взела съм, как ми се че. Ко си взела? И там за смучене, лукче на етажа. Това няма да мине и така. И защо? Ами аз събота неделя мога да отида. Да е такова, сега като нямам температура, да кажа, че ме боли гърлото. И има лекарство за гърло. Имам танто верде. Всичко ще такова. Да не ми никъде. Това е дом, деде по време, това нищо не е. Искам да гледам. Тате на тачи. Чекама бой.